Има мъже, които и да са на солидна възраст, се смятат за тинейджери. Те не само не искат да пораснат, но и да поемат отговорност. Лео Ди Каприо е един от тях. Холивудският актьор е известен и с това, че излиза с доста по-млади жени. Звездата от «Титаник» призна каква е причината за това негово предпочитание. 50-годишната звезда разкри пред режисьора Пол Томас Андерсън в интервю, понеже се чувствал с близо 2 десетилетия по-млад от реалната си възраст. Да, чувствам се много млад, най-много на 32 години, шашна с признание носителя на Оскар. В момента холивудската знаменитост има връзка с 27-годишния модел Витория Черети. Двамата започват да се виждат през лятото на 2023, когато тя е на 25 години, а Лео Ди Каприо на 48. Първата им среща е в Милано, но моделът отказва да даде повече подробности за връзката им. Въпреки че разликата във възрастта им е голяма, Черети твърди, че отдавна му била фенка. По думите и двамата с Лео не се ревнували, защото не си давали повод за това. Любовта защитава и дава увереност, казва чаровницата. Освен това, моделът бил много близък с неговата майка Ирмелин, с която обичали да разглеждат снимките му, когато бил малък. Преди нея Лео Ди Каприо излизаше за кратко с колежката и Джиджи Хадид. Освен доста по-млади, холивудският актьор си пада по моделки. Негови предишни гаджета са Камила Морон, Жизел Бюндхен, Бар Рафаели и Нина Агдал.